Колата беше загасена, ключа ми в дясната ръка, вратата на колата ми отворена, левия ми крак навън, протягайки се да взема дамската си чанта да сляза от колата и виждам полицаи. Казаха, че са в акция, искат да направят проверка. Дадох им документи за проверка, всичко беше наред, след което се оказа, че трябва да ме тестват за алкохол и наркотици, тъй като все пак са в акция. Тестваха ме първо за алкохол, показа 0 промила, след това за наркотици и отчете други опияти. При мен беше след употребата на хапче за глава, съвсем леко разтворимо. Законно продавано. Законно продавано, без рецепта. Дори на листовката не пише, че не може да се шофира. Изпито преди часове в случая, но по-потресаващото тук е самото отношение. Първо, самата проверка беше незаконна, тъй като аз не бях управлявала автомобила. Впоследствие отношението на господата полицаи, думи от сорта на тези циркове вече сме ги гледали, тези драми, сега ще кажеш, че не си взимала нищо. Пред дома ми се изсипаха бус криминална, патрулки, цирка беше голям. На 2 часа седяхме. Вие изглеждахте като наркобос, който е бил най-накрая закопчан. Абсолютно точно така изглеждах. Държаха ме до колата около 2 часа. Дори не ме пуснаха да отида до тоалетна, въпреки че ги помолих да дойдат с мен 10 полицая. Това е моя дом. Елате, заповядайте. Единствено искам да отида с извинение към вашите зрители. Все пак съм жена. Беше ми първи ден неразположена. И единствено исках да ходя да обслужа дамските си потребности, което не ми беше позволено, тъй като съм арестант вече. Мислех си, че е някаква скрита камера, някаква шега. Аз не пия алкохол по принцип, против наркотиците съм като цяло и не можех да повярвам какво ми се случва. Арестуваха ви за 24 часа. Абсолютни 24 часа до край. Там как беше? Пълен ужас. Дори самото закарване към районното управление на буркани, бясна скорост. На мен ми стана лошо от това шофиране. Имах чувството, че ще умрем и ще се ударим някъде. При което ме съпроводиха довътре. Имаше полицаи навсякъде. Бяха му обградили като някакъв абсолютен престъпник. Много мизерен човек. Първо ме обискираха ми всичко, нали, взеха ми ластици за коса, връзки на обувки. Ужас. Последствие ме съблякоха чисто гола, караха ме да клякам. Моля? Чисто гола ме съблякоха, караха ме да клякам, да проверяват, да нямам нещо по себе си, някакви наркотични вещества и така нататък. Аз неразположена. И просто чувствах се толкова неудобно и мизерно. Не ми се... Наистина, връщайки се назад в момента... Които ви караха да клякате и всички други неща, дами полицаи ли бяха? Дами полицаи бяха, да. Тях не им стана ясно, че сте в едно по-специфично физиологично състояние? Стана им ясно, аз ги бях предупредила дори доста преди това, че всъщност ми е много неудобно, но... Какво толкова казаха те? Това е процедурата. Като аз съм била в изцяло адекватно състояние, по абсолютно никакъв начин не съм, освен притеснението, което имах в себе си, какво ми се случва и така нататък, нямаше някакви... И после? После прекарах кошмарни 24 часа. Първата килия, в която бях, беше тъмна, мрачна. Виждаше се само една светлинка отстрани, един часовник срещу мен, който правеше цък, цък. Този звук до ден днешен си го спомням, секундите минаваха като часове. Почна да ми става лошо, тъй като нямаше въздух, нямаше... Аз съм затворена някъде. За първи път в живота си имам вземане-даване със закона. И благодарение на едно младо момче полицай, което ме видя, че не съм в добро състояние. Вода дадоха ли? Първоначално ми дадоха вода, която имаше незнайно защо до ден днешен не си го обяснявам, вкус на спирт. Нищо друго, освен вода. Но в последствие, след като бе изпита тази бутилка, казаха вода няма, тя свърши. Чувах как и другите арестанти се молят за вода и на всички се крещеше, вода няма, тя свърши. Чудесно. Да не говорим това, че не те пускат до тоалетна. За 24 часа ме пуснаха 3 пъти до тоалетна. Не ме пуснаха да си обслужвам женските нужди. Бях със светло син панталон
И не искам да ви обяснявам, просто Обяснете ни. много красива гледка от така женския период. Това да не те пускат до тоалетна, да си усилват телевизора, да се правят, че не чуват, че ги викаш и да ми казват, че това тук не е хотел и не са тук да ме обслужват моите нужди. Също така се чу... нали знаете кой ходи до тоалетна? И аз питам, кой? Нормалните хора. Тези, които са взимали нещо. И ето такова отношение получих.